Първите ми думи са една голяма благодарност към ръководството на ЦСКА и към, специално към старш тренер на отбора господин Младенов. Тъй като той е човекът, който постоянно, ако мога така се изразим, извънеше последните месеци, всяка седмица. И след като аз тренирах, знаете много добре, месец и половина, след като така се създаде, както се казва, новия отбор, и след това се върнах в Англия, за да съм по-близко до семейството ми, той не изгуби тази вяра в мен и продължи да вярва в мен и постоянно ме караше да се върна в отбора. Имаше пълното право, след като му отказах няколко пъти през лятото, все пак шампионата започна, отбора, виждате, се сформира, започна с всеки измират матч да играе по-добре и по-добре. Имаше пълното право да не иска вече да ползва моите услуги, но наистина съм му благодарен за това негово нещо. И се надявам наистина с моето присъствие тук в отбора отново да се види, че ЦСКА започва да прави това, което го е правил винаги през тези дълги години в времето назад. И се надявам наистина да отново публиката да дойде, обществеността да подкрепи отбора, младите така да им вдъхна повече увереност. Това е моята цел. Разбира се, да играя и да показвам моите качества на терена по най-добрия начин. Моето състояние физическо смятам, че е добро. Все пак и тренирах месец и половина с отбора, пак казах, и Стойчо му е в много добре вида какво е моето физическо състояние, но наистина, когато нямаш игрови ритъм и мачове, е трудно. Независимо за какво имаш зад гърба ти и каква кариера, все пак и последната година не съм играл. Подготовката не протече по най-добрия начин за мен, но това е, става въпрос. Ще се опитам с моя опит и с моите качества по най-бързи начин да влезна във форма. Мартин Петров не пропусна да се пошегува и с събличането на Ивайло Петев при представянето му като треньор на Левски. Вижте какво каза Марто Петров по тази тема. Еми, аз се изплаших сега като влезна момчето да не има съблече. Ама, добре, подаде ми фанелката. Не, това е кръга на некъде. Не. Това са неприятни работи, които не искам още ги коментирам. Какво да ви кажа? Пред мен, нека така да се върна начало, може би с това трябваше да започна. Пред мен седеха две възможности. И ви го казвам съвсем честно и така добросърдечно. Или да се откажа от футбола, или да продължа да играя в футбол. Да се наслаждавам на това, което съм го правил последните години. Какво по-хубаво нещо от това се завръза в клуба, в който ми даде началото. И клуба, който от тук тръгна моето име. Ако беха станали нещата, където и да е, дали в Англия или в Германия, аз нямах да имах възможност повече да играя тук. Така че аз го гледам и от тази гледна точка. Аз нямаше да имам повече възможност да се върна да играя в ЦСКА. Може би, не затварям врата или не знам в бъдеще какво ще стане, може би да работя този клуб или не, нищо не мога да кажа, но да играя нямаше да имам повече възможност. Точно няма да забравя никога момента, в който преди две седмици, когато се завърнах в България със семейството ми, аз бях решил да оповестя моите родители и семейство и най-близките ми хора, че се отказвам от футбол. Това го казвам съвсем честно. Бях го решил това. Предната вечер преди да се прибера в България, говорих с жена ми, за да вкъщи бяхме седнали на вечеря и казах, слушай, какво, отказвам се от футбол, не мога повече, тъй като не издържам. Не мога да тренирам аз самостоятелно и да чакам едва ли не нещо да излезне. Няма да избра никога от думите, които тя ми каза, разбери, ти не мога да се откажеш, защото на теб сърцето не ти го дава. Мен това ми беше достатъчно, за да взема това решение, се върна в ЦСКА. Защото аз в ЦСКА щех да се върна, дори и отбора сега да беше в В група. Това е единственият отбор, в който аз ще играя. Няма да не споменавам другите отбори, с респект към всички. Евала за това, което правя, защото това е както и Ботев, така и Лудогорец. Дано повече има такива отбори, защото така ще се дигне нивото на българския футбол. Така че това е, което имам да ви кажа. И наистина аз идвам в ЦСКА с мисълта да играя и да се отнеса професионално и сериозно, както винаги съм го правил в другите клубове. Аз не идвам тук да отбивам номера и да се правя на голямата звезда. Не, с моя опит се надявам да помогна на тези млади момчета, защото в тях виждам един поглед, който аз преди 15 години, когато влезнах с още едно момче, Стилян, бяхме същите, все едно сега в момента се виждам аз същите в някои от младите момчета. И затова ще се опитам на тях да няма тази нервност и това напрежение, когато ние, когато с Стилян дойдехме, имаше, което е съвсем нормално. И ще се опитам да и помогна на тях. Така че, както с моето присъствие на терена, така и извън терена ще се постарая да бъда полезен на ЦСКА с каквото мога, защото клуба
в момента наистина е в труден момент, опитва се да се стабилизира от всяко едно естество и вие го знаете най-добре, няма какво аз да го казвам, и се опитвам да помогна с абсолютно всичко. Се надявам наистина само с моето присъствие за сега в момента да донеса някаква позитиви. Това, повече от това, и ако разбира се и заиграе добре, това ще е още по-хубаво, а не се надявам, защото наистина ще играе със сърцето си тук. Не се и съмнявам, по-точно извинявам се.